Госпожо, как се казвате Вие? Айтен Османова Беленлева. Така, от Никопол сте? Да, от Никопол съм. Преди 13 години съм Ви преглеждал. Да. Какво съм Ви казал? Нямах такива сериозни боли. Само гърдата. Имате... И нерви. С... Да. Нерви. И гърдата. И гърдата. И аз какво съм Ви казал? Какво съм Ви казал тогава? Ми каза, трябва да се оперираш, болка, вика. Без една гърда можеш да живееш 100 година, обаче трябва да се оперираш. Оперира се? Проблеми до сега не си имал? Няма до сега. Всичко има. Химиотерапия, биотерапия, всичко направих. И нямаш проблем? Нямам проблем. Значи доволна си? Да. Много съм доволна. Успокоил съм те тогава? Да, да. Най-различни билки. За спокойствие най-важното ми даде. Да. Дето беше дала на нея, за да. Нерви. Да, да, нерви. Да. По-добре беше? Ми, се оправих. Добре. Това се иска. Това?